Здравейте! Нали съм си романтичка и затова тази вечер започвам с подготовката за най-любовния празник – 14 февруари. Но първо нека да видим кой как загрява за празника на влюбените. Бременната звезда Стефани, която след месец ще дари съпруга си, футболиста Георги Мирчев, с женска рожба, рисува сърца за благородната идея, за да се изгради първото училище за 150 000 българи в Голо Бърдо, Албания. Идеята е да направим първото по-така представително медийно събитие, да се чуе, че има такава идея и да купим в последствие земята, да се съберат пари за тази земя, която е необходима за училище за българите в Албания. Стефани поздрави гостите и с първата българска песен, която е записана и на албански език. Идеята дошла от топлия прием, който албанците оказали народната звезда при няколко нейни участия там. Музиката и аранжиментът също с албански привкус. Към инициативата се присъедини и едно от лицата на телевизията ни – Александра, асистентка на Любо Дилов син. За съжаление, топ-моделът Галена Димова с дъщеря си Вики не успя да присъства поради здравословни причини. Поздравяваме организаторите за родолюбивата инициатива. В момента виждате още едно доказателство за това, че изкуството е последен писък на модата. Лебедово езеро от бяло злато, брилянти и черен шпинел. Баядерка с сапфири, гранати, изумруди и брилянти. И лешник от рушачката от розово злато, сапфири, гранати и брилянти. Отдавна съм голям фен на балета, а сега тази скъпоценна трупа ме привърза към сценичното изкуство още по-силно. Може би с магнетичната музика на Чайковски и Стравински. Или пък с блясъка на скъпоценните камъни. Продължаваме с удоволствие да проследяваме творческия процес на благородната кампания "Да оставим следи 3". Тя, под патронажа на Христо Мутавчиев, е организирана от Сдружение Кауза с основна цел закупуването на кувьози за 3 неонатологични болнични отделения в градовете Варна, Бургас и София. Нашата камера бе допусната да проследи отблизо превъплъщението на Орлин Павлов във Великия Гетсби, изигран от Леонардо Ди Каприо, пред камерата на фотографа Велислава Каймаканова. По безупречния стил на снимачната площадка работеше още една звезда – Теди Велинова, а гримът и прическата са дело на Искра Парладийска. Идеята е много хубава, защото спомага на децата. Ще събират пари за кувьози, а те са много скъпи. Изключителни визии, всички изглеждат страхотно, това също е много важно. Има надаване, има търг, има някаква бляскавост и основно, както казах, да се помогне на деца. Утре ще ви покажем едно не по-малко впечатляващо превъплъщение, което актьорът Стефан Щерев направи в името на благородната кауза. През април във Варна ще се проведе и първият от поредицата търгове за набиране на необходимите средства. Пожелаваме ви приятна вечер с програмата на TV7. И не забравяйте, че ще ви чакаме отново тук и утре, веднага след късната емисия новини.